Поредицата се излъчва със съдействието на държавно предприятие Пристанищна инфраструктура. Около всички морски фарове има нещо таинствено. Светещите съоръжения с форма на кула имат своя съдба, своя легенда и разказ. Научават ги само тези, които искат да се докоснат до тях. Настанил се на най-източната точка на Стара планина, фарът на нос Емине носи славата на един от труднодостъпните по нашето Черноморие. В древността носът е наричан Хеймонес, в превод от старогръцки буря, сняг, дъжд, вятър. И наистина тук често природните стихии са непредсказуеми. През средновековието била издигната крепостта Емона, заради която по-късно местността била наречена Палеокастро, стара крепост. Точно върху нейните основи и с част от каменните блокове изградени фара. Като застана на ръба на фара, виждам морето, корабите, това е една приятна гледка. Красива е гледката. Даже и да разказва за фара, пак е красива. Мирослав е от новите пазачи на фара и още не си говори с него на ти. По-скоро се опознават. Работата на фараджията да гледа фара дали функционира правилно. Той 4 секунди и половина почива, не свети, 1 секунда и половина свети. От време на време проверяваме дали всичко е наред, дали работи, дали не работи. Никой не може да си представи село Емона, което е само на 2 км и половина от носа без своя фар. По-възрастните дори си спомнят семействата, които са живяли долу на носа и са поддържали светлината. Един байта нас имаше от обзор. Той обслужваше тук фара. Беше с газ едно време, не с ток. Зареждал с 20 бутилки, се зареждаше. Стъкло, той си седи още стъкло, въртящо стъкло, увеличително. И като се обързаха нагоре, цялото става като денем. Бай Тодор обяснява, че фарът на Емине е централен ориентир за моряците. На времето имало и вързана релса, по която са удрили при мъгла. Така предупреждавали корабите за близката суша. И сега хората си обичат фара. Местните се броят на пръстите на ръцете, но мястото е привлякло много други търсещи хармония във всичко, което ни заобикаля. Мариан Боновски от тези, които бягайки от цивилизацията, е открил рая, както сам го определя. Фара е една от основните забележителности на нос Емине. Нали, фара, това е края на Стара планина и от тук нататък е началото на морето. От тук Стара планина продължава под морето с Старопланинско-Карпатската планинска верига. Като моряк Мариан има и обратния поглед за фара – от морето. Тръгнеш ли от галата насам, малко преди обзор, започваш да го виждаш Еминския фар, а като влезеш навътре в морето от Ропотамо, вече насам се вижда фара на Емина. Това ти е ориентацията го всякъде. В официалния опис на фаровете по Българското Черноморие от 1920 година е отбелязано, че фарът на Емине е открит на 15 декември 1880. От тогава е реконструиран, добавени са помещения и усъвършенствания. Сега, както и другите фарове, е автоматизиран и се захранва с соларни батерии. Фара представлява кула и камния пристройка, която на времето са живели хората там. Борислав е метеоролог, но дори и приятелите му са го нарочили за фаропазач, защото синоптичната служба се помещава в пристройката на светещата кула. Близо 30 години е на Емине. Видял е какво ли не тук.
преживял е много. Затова с охота разказва подробности. Ремонт не е правен от 25 години, не беше правен. Само с мерия керамиди от време на време. И би сега бяха отпуснали пари от София за ремонт, ама не довършиха работа. То беше направено по-хубаво, преди по-масивно беше направено. А после събориха покрива и колоните не ги изидаха догоре. И са получиха ни големи дупки. И всякът вали сняг. И всичко вкарва вътре снега. Боли го, че фарът се руши. Чувства се част от него. Като че ли носът умишлено изправя пред различни изпитания желаещите да се докоснат до него. Предизвикателствата са постоянен спътник в ежедневието. Не случайно работещите на фара казват, че вахтата на Емине е една от най-тежките по крайбрежието. Пътища, ако има такива, са само пръст и камъни. Токът спира постоянно. Водата е кът, а мобилните връзки нестабилни. Токът дойде в момента, но някакъв път се случи да няма и с дни, което е много лошо. Ние се отопляваме с токи и е малко страшно. Отделата не стигат някакъв път. В момента аз имам тук два телефона на различни оператори, но и моменти, когато се губи. Когато не мога да свържа с Варна, примерно, трябва да търся място, обикалям тук напред-назад. Споделя и за огромния интерес към фара от туристите. Правилата обаче забраняват влизането на цивилни във военно подделение. Затова мнозина правят рисковани преходи по стръмния бряг. Аз съм за това нещо. Да се идва тук, да се види. И най-културно, нали, да се разгледа и да изядат. Защото трябва да прескачат там огради, да развалят огради, да рушат. Барографът, който не си знае годините, показва рязко падане на атмосферното налягане. Времето се разваля, казва Борислав. Вятърът се усилва. Последен поглед от ръба на опасно стръмната скала. Природните сили систематично изяждат брега. Един от зидовете вече се е надвесил над морето. Питам, ще оцелее ли фара? Отговорът е кратък. Трябва. Фара е нещото, което вечер, ако не свети фара, просто го няма, няма атмосферата на носа. Почти всички приятели, които са идвали, които идват за първи път, няма такъв, който да не сме го водили да види фара, защото фара е една от забележителностите на Емона. Поредицата се излъчва със съдействието на Държавно предприятие «Пристанищна инфраструктура».